Куда вещи? Когда я был? Когда я ли? Когда я ли? Бел, когда я ли? Куда я цунка? Чекай малку опять. Лия. Чекай. Лия. Браво, мой Томич. Браво, мой Томич. Браво, наихотанте. Лия. Покажи мне, как се хвати главата. Как се прави с главата. Ай. Браво, моите момиче. Браво, моите момиче. Браво, да. Ти си господарката, знам аз. Знам аз, че ти си господарката. Браво, моите момиче. Браво. Ходи виж, Лия. Хапи мене. Не там близо, може то хапи, бяга от там. Как я пипна? Сега не можеш да пипнеш. Да, доди. Сега е господарката. Бива, ходи виж. Ходи виж, Лия. Къде е Лия? Ходи отсуни, мамо. Ходи отсуни, Лия, тя е твоята приятелка, мамо. Ма тя е твоята приятелка, тама красива. Къде е твоята приятелка? Айде ходете там при Лия да ви снима малко. Ходете при Лия. Аз ще покажа нещо. Ходи малко назад. Така. Айде ли? Браво, моето момиче. Браво. О!